Все едно си ми купил цветя. Утре ще ходим на море, ние го планирахме. Господин Мейс, доволен ли сте от полета си? Как мина приземяването? Добре ли беше? От 4-ти етаж, без парашут. Добре беше, нали? Колкото да стигнем до една клиника. Никакво внимание. Не. Окей. Здравейте всички, добре дошли в новото видео. Ще бъде влог, ще ви вземе с мен през този и следващите 1-2 дни. Ще видим какво ще правим. Сега знам, че ще ви разкажа какво се случи с Мейс, тъй като доста от вас са любопитни и ме питате и в TikTok, и в Instagram, и в YouTube. Мейс е добре вече, ще ви разкажа какво се случи, през какво мина. Не казвам минахме, защото аз реално не съм го виждала, той беше в клиника и така подробности малко по-натам в видеото, а сега ще ви покажа нови придобивки от Shein. Изпратиха ми разни неща, които аз си избрах, разбира се, но пристигнаха преди около месец, така че малко закъснявам, но въпреки това ще ви ги покажа, защото съм доволна от тях, като изключим, че някои не ми стават, но това е класика просто и закон при мен, че при всяка една поръчка трябва да има неща, които не ми стават. Така че сега ще ви ги покажа. И после излизаме навън и ще видим какво ще правим днес. Бременното майче. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бременното майче. Да. Привет. О, ти поне даваш да ти се радвам. Тук съм отделила дрехи, които ще ви покажа след малко, защото ще ги пробвам, ще ги облека. Бански, който няма сега да обличам, но съм доволна от материята. Ще ви оставя линкове към всичко, което ви показвам. Доволна съм от материята, като цена също беше доста достъпен. Качеството на банските на Shein ги признавам още от миналата година. Много ми харесват, доволна съм. Наистина бих казала, че са по-хубави от тези в моловете. А ти, госпожице, престани. Престани. Какво правиш, Оси? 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 Какво правиш? Госпожице? Това е едно костюмче, което долнището може да предположите, че ми е голямо. Би трябвало да е XS, но според мен е M, не S, а M, а горнището ми става. И ми харесва, че тук е с силикон и не пада. Доста удобно. Така че аз си нося само горнището, долнището ще го дам на някой, защото пък той е универсален и може да се носи с извън комплекта, така че няма проблем. Тази блуза, която не знам, Оси дали ще ми позволи да ви покажа, също ми е голяма. Ще оставих снимка на екрана. Като материя не ми е любимата, не съм много впечатлена. Като цяло трудно би се гладила и като размер бих казала, че е доста оверсайз, но не по хубав начин. Със сигурност това не е XS, огромно е за XS, така че отново внимавайте с размера, ако решите да си поръчате. Почваме с тази рокличка, която много ми харесва, но проблемът е, че прозира. И аз, понеже не нося сутиени по принцип, нямам конкретно за нея сутиен, така че не мога да ви покажа в пълната и прелест, но иначе ми харесва и материята, и модела, и точно това е, което си мислех. Просто аз трябва да си купя една бриджитка и да си я нося. Супер сладурското гъщеризонче, много ми харесва. Ще ви оставя линк към него, доста приятничко. Това е от любимите ми неща, които съм поръчвала от Shein. Много ми допада, дълго е, материята е лекичка, лятна и не запарва. Носила съм го и в жегите. Освен това прави дупенцето доста готино, дори да нямате като мен. Така че това ви го препоръчвам с две ръце. Може би ми е любимото нещо от тук. Всъщност не, следващото ми е най-любимо, сега ще ви покажа. Ето я и любимата ми рокля от Shein, която носих на шивачка и е стеснена. Но по принцип е XS. И ето тук просто отрязахме малка част и сложихме нов цип, тъй като ми беше широка. Иначе е много приятна, отново лятна. Отива и на малък бюст, който за мен е ключово. Подчертава талията, също дупето. Дори да нямате, пак казвам. Много ми харесва. Нося си я с много кеф. Сега не знам дали ще изляза с нея или с нещо друго. Всъщност трябва да видя колко време имам и дали имам време да я изгладя, защото, както виждате, е доста измачкана. Линк към всичко в описанието. А сега да излизаме.
паркира ли господин Джо? Не. Здравейте! Здравейте, влог на Виктория! Здравейте, влог на Виктория. Виктория беше навън с приятелка и забрави да снима, защото пих един коктейл и се изгубих в този коктейл. Ама чакай сега, не е ли по-забавно да снимаш докато пиеш коктейл? Ами забравих, защото ние толкова много си говорихме с моята приятелка, че тотално изключих. И така да е, сега се сетих, защото той снима и се сетих да снимам. И дойдохме в квартал да хапнем, защото аз съм яла веднъж само в един бар. Само тогава си ял цял ден. Не, яла съм в един бар, Bao Buns, които всъщност са такива китайски хлебчета, много интересни, много меки. Сега ще ви снимам и ми казаха, че тук има реално приятелката, с която бях, ми каза, че в квартал има. Значи Виктория ще ме води на среща. Да, на среща. Все едно си ми купил цветя. Ей, какво ме използваш? Значи тия цветя сама си ги е купила, бившите не си купуват цветя. Изпуснах си телефончето. Ще разбрах, че всъщност утре ще ходим на море, ние го планирахме и след това се отказахме и ти си решил въпреки това да не ми кажеш и да ходим на море. Да, аз просто извънах да знаеш, че утре сме на море. Да. И я намерил кой да гледа. Ти да, така ли ме виждаш винаги? Да, нали сме си говорили за това. Всъщност установихме, че ние не се харесваме от... Примерно той не ме харесва от нисък ъгъл, аз не го харесвам него от висок ъгъл и добре, че сме на различна височина, за да се харесваме. Аз, защото като съм отгоре и виждам малко по-изразени чертите на лицето. Да, в смисъл по-скули, повече скули виждаш и изглеждам по-скини и малко по-кют, а иначе изглеждам като топка отдолу. Малко да. Да. Нищо, аз победих. Карай. Бившата топка. Добре, отиваме сега на мисия да намерим Bao Buns. Аз не знам защо не мога да говоря. Здравейте отново на следващия ден. Вече сме, къде сме? Черноморец! Вече сме на морето. С нощи, набързо да ви разкажа с нощи, защо не снимах, защото Деян си загуби телефона и го търсихме и в крайна сметка ядохме китайско, аз имах останало вкъщи, пък той си взе от барбекюто нещо и направихме нищо интересно, защото стана късно. Обаче вече сме в Черноморец, пристигнахме, пътувахме. Искам да ви покажа сега на какво местенце сме. Много сладурско. Банята. Да, нищо. Особено имаме малка кухничка, хладилник, микровълнова. Като цяло мястото е супер. Сега ще видите защо, не заради стаята или нещо вътре, но имаме градина. Това е стаята на Лети, която е с нас и след малко ще видите. Hello! И най-хубавото е, че си имаме дворче. Много красиво. На мен лично много ми харесва. Ще го експлоатирам за снимки, защото има всякакви цветя, които са много прекрасни. Аз обожавам. И така имаме прекрасно дворче, имаме кухня, с която разполагаме там и ще готвим утре. Най-годиното е, че миналата година ние сме отсядали тук, но бяхме изгубили номера, защото Деян се смени телефона. И тази година съвсем случайно сме резервирали същото място, само че миналата година бяхме в друга стая малко по-нагоре и дори не бяхме видели, че тук има градина и че има кухня, защото просто излизахме само по партията и не сме си готвили, но този път искаме да си починем, даже утре Лети ще работи и ние всъщност малко по-работно ще го караме и след това уикенда ще си е уикенд. И така, много готино място, на мен много ми харесва. Сега се оправяме, аз ще обработя видео и отиваме към Ексе, но преди това да ви разкажа и всъщност да приключа видеото с историята какво стана с Мейс, тъй като ме питахте доста. Мейс скочи от 4-ти етаж, имаше вътрешен кръвоизлив, рентген, ехограф, взеха му кръв, направихме кръвни изследвания и като цяло проблема беше, че много под стрес, искаха да го оперират, това го пропуснахме, не го направихме, слава богу, защото се оказа, че няма нужда. Вътрешният кръвоизлив се разсея, резорбира се кръвта, като цяло с помощта на лекарства, разбира се, доста лекарства и 5 дни беше в клиниката. Колко струва да ви падне котката от терасата? Струва 700 лева. Цяло може да ми препоръчате клиники в София, от които сте доволни, защото на мен ми се струва неадекватно да се искат такива пари единствено за медикаменти, които не са описани какви са.
Но както и да е, нали, ако имате клиника, от която сте доволни и смятате, че цените са окей, може да ми препоръчате. Мейс е добре, в момента се грижат за него, има си 2 бейбиситери, които ходят да го проверяват, също така той все още на антибиотик, сутрин и вечер му се дава през 12 часа, а това е Лити, която ви спомена. И така, казвам, че ще го караме малко работно тези дни, т.е. утре само. Утре само, да, после сме уикенда почивка и купони, партията, всичко. И така, общо взето, това е за Мейс. Понеже много ме питахте, добре е вече, всичко е наред и мама е добре, временната котка е добре. Расте коремче и това е, общо взето. И така, този влог приключва тук, защото ще стане прекалено дълъг. Качвам го тази вечер, надявам се да можете да го гледате. И след това ще снимам от тук какво правим, така че до скоро.